Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? България и светът. Тук е вицепремиерът Екатерина Захариева. Точка на кипене. Професор Михаил Константинов и Андрей Райчев ще коментират политическите скандали. Думи за Левски, песен за Левски. Тук е журналистът Андрей Захариев. Вестникът и демокрацията. Една история на 30 ще разкаже Катя Тодорова. Тъмните и светлите сили в пушторелия свят. Британският творец Филип Колбер. В началото вижте кратък откъс. Аз съм продукт на пушторелия ни от продукти свят. Но още държа знамето на оптимизма високо. И въпреки тъмните сили, днес всеки може да постигне всичко. Дали светът наистина е пушторял, ще се опитаме да разберем в това предаване. Цялото интервю ще видите, ако останете до край с Панорама, а ние започваме с вице-премиер и външен министър Екатерина Захариева, с която ще засегнем няколко сериозни теми от последните дни. Добър вечер! Добър вечер! Първо да започнем с терористичния акт в Ханау, където загина българина Калоян Велков. Вие ще помогнете ли на роднините да докарат тялото и вещите на загинали? Разбира се, още първо моите съболезнования не само към близките и роднините на Калоян, но и към близките и роднините на всички загинали. Нещо става там. Това е трети случай за по-малко от година, в който има причината е расизъм, ксенофобия, в който има убити хора. И във връзка сме генералния консул още от първия ден с роднините му там. Във връзка сме вече и с агенция, която ще превози тялото, така че ще помогнем и финансово и с всичко, което чисто административно за по-бързо освобождаване на тялото, вещите. Но аз искам да направя връзка и с Луков марш, който утре за пореден път, за съжаление, в България. И да се обърна и към младите хора, които участват в този марш, да не вярват сляпо на идеологии, които са античовечни и които проповядват омраза, расизъм, ксенофобия и всички форми на омраза към различните, защото не е много по-различно от това, което се случи в Ханау. Добре. Така е, дано поне от тежките трагедии има и някаква полука. Сега да видим... Защото поредна година, съжаление, този марш се организира в България. Е, уж е забранен, нали? Ами, общината всяка година го забранява. Аз, законът ни е либерален, забраната се отменя от съда. Аз приветствам действия на прокуратурата. Те внесаха искане за заличаване на регистрацията на организацията, която ги организира всъщност този марш. Защото няма нищо, как да кажа, демократично и право в това да възпяваш неонацизма. Добре, сега ние да влезем в света на геополитиката директно с събитието от днес. По-точно отношенията с Русия. Вие вярвате ли наистина, че има руска връзка в публикацията на Ел Периодико, която намесва Борисов в разследване за пране на пари? Вижте, странно. Всъщност, тази фалшива новина, според мен, от години, от няколко години, 2015 се наложи, беше първия казус. Първия път, когато излезе в публичното пространство. Имаме съвсем в последните няколко месеца така обявени за персона нон грата 4 и 4 руски дипломати заради извършване на шпионска дейност в територията на Република България, забранено от нашия наказателен кодекс. Също така, в този вестник наистина и днес излезе странен материал за България, свързан с премиера Борисов. Не мога да твърдя, че има със сигурност такава връзка, но предвид и бекграунда на вестника, не мога и съвсем да нямам съмнение. Тоест, вие казвате фалшива новина, казвате ли, че това е лъжа, което публикува? Ние нямаме по никакъв начин официално нито искане за съдействие през МВР, нито през прокуратурата, нито пък Министерство на външните работи е информирано. Но така или иначе, нека да видим какво ще произнесе от това. Честно ли беше да се замесва президентът тази работа? Какво имате? Да бъде замесван президентът тази работа. Имаше намеци от страна на самия Борисов. Тоест, вие имате ли, смятате ли, че от тук произлиза някаква вътрешна интрига? Вижте, в България интригите, за съжаление, са постоянни.
И тази седмица също имаше поредното напрежение. Организаторите на шествието по време на 19-ти, организациите, които стояха за тях, мога пред тях прозирам и така, ако направя връзки с еврозоната, фалшивите новини, колко страшно се стане в България, ако влезе в еврозоната, всички тези неща. Това са все свързани организации, така че, какво да ви кажа? Те са ясни. Като казвате това, Москва ли воюва с нас или вие се конфронтирате с Москва заради някакви вътрешни проблеми, за да преместите огъня там? Не, ние не воюваме с никого. Но тогава, когато нашите служби, нашата прокуратура имат доказателства, имат разследване, което трябва да прекратят заради конвенциите за дипломатически имунитет, който имат всички дипломати, тогава ние няма как да не реагираме. Сами разбирате, че срещу всяко посегателство за националната сигурност, извършване на действие на територията на България, от който и да е дипломат, от която и да е държава, които са с цел събиране на класифицирана информация и изнасяне на чужда държава, ще се постъпи по този начин. И всъщност това трябва да правят българските служби и те го правят. Въпрос е открито ли поставяте нещата или се притеснявате вижте, да не... Обявяването за персонал на ОНГРАД според вас са тайно ли? Не. Как е? Тоест, вие открито ли казвате Москва в момента? Ние открито казваме, има дипломати, има дипломати, които нашите служби, които са ме информирали и мен като външен министър, нашата прокуратура е прекратила разследването, защото има дипломатически имунитет, имат безспорни доказателства за това и ние единственото нещо, което можем да направим е да ги обявим за персонал на ОНГРАД. Ако сме искали да замазваме, нямаше да го направим това. Вие видяхте обаче позицията на руското разузнаване от вчера за това, че България предприема така действия срещу Русия, вероятно накарана от някой друг. Не. Дали Америка ни кара да правим неща с Русия, които България не иска или не смее да направи? Това беше по повод изказването на Валери Симеонов във връзка с едно посещение. Това ли ми припомняте? Да. Аз на Валери му казах, несериозно е да викам руския посланик по публикации в пресата за някакви предполагаеми разговори ми в Обединените арабски емирства и не съм го направила. Но тогава, когато има безспорни доказателства, пак казвам, какъвто беше случай с четиримата руски дипломати, сме реагирали. Тоест, по медийни публикации Министерството на външните работи и български външен министър не действат. Въпросът е, Америка ли ни кара да правим някакви неща с Русия? Това е изследване на българските служби. Изследването на българските служби беше за тези четирима дипломати. Аз искам да ви... Случая Миталов. Случая Миталов, Америка не ни дава доказателства за този случай, нали така? Или ще даде? Предполагам, че ще даде. Поискани са от Висшия съдебен съвет. Ние сме информирани в достатъчна степен, когато те решат да ги обявят в по-голяма подробност, да го направят. Но няма да говоря от тяхно име. Това е техен закон. Те имат право да го направят за граждани на всички държави. Имат достатъчно доказателства по тяхното пресъобщение. Ние имаме информация, не подробна, разбира се. Поискали сме, както Висшия съдебен съвет ни помоли. Знаете, че те започнаха на дисциплинарна процедура срещу съдия Миталов. Когато имаме такава информация, ще я предоставим на Висшия съдебен съвет. Нали знаете подозрението, че съдия Миталов е санкциониран заради пак руската връзка, заради това, че пусна Николай Малинов? Да, знам го това подозрение. Да. Ето, затова ви питам трети път, дали Америка ни кара да правим срещу Русия някакви неща, които не искаме или не сме. Това е действие на американското правителство. Не мога да разбера. Какво искате да ви кажа? Ако искате, очаквате да ви кажа Америка ни кара, не ни кара Америка. Да, това, защото аз няколко пъти питам. Го казвам, господин Василев. Това е разследване на българските служби, на българската прокуратура. Действие на българското външно министерство. Добре ли е, че президентът Радев отива в Москва на 9 май? Да, не мисля, че има лошо. Как ще се координирате обаче за общата политика при такова напрежение между институции? Надявам се да се координираме, защото българската външна... президента представлява държавата, но външната политика се реализира от правителството. Това са правомощите по конституция. Аз лично разбрах от медиите за този разговор. Не, че длъжна да ме информира, но поне Министерството на външните работи по принцип знае за разговори на премиер и на президент, организираме ги. Но така или иначе, много се надявам външната политика да бъде координирана. Ако не бъде, не да изпадаме в ситуация, в която президента казва нещо, правителството казва друго, това е лошо за държавата. Вие като
Имали сме такава ситуация с Венецуела веднъж. Той не се съгласи с решението на правителството, но така или иначе решението за външната политика е на правителството. Да, но и той има отговорности във външната политика. Да, разбира се, и за това се надявам и ще направя всичко възможно, за да сме координирани. Добре. Да ви попитам за еврото. Последно, бързаме или се бавим за еврото? Еврото ще стане и трябва да стане тогава, когато сме готови. Чакалнята, така наречената, е подготовката за еврозоната. И всичките наистина спекулации с страховете на хората, които чувам в последните седмици по отношение на въвеждането на еврото, са меко казано срамни. Първо, тези, които заблуждават, нека да обясним, това е ангажимент по договора ни. И свикването на референдум, ако някой ще прави референдум за или против еврото, референдумът трябва да бъде за или против членството в Европейския съюз. Второ, всичките, между другото, днес на разговора между премиера и вице-президента Домбровски, той също му е казал, че има такива спекулации в Латвия, когато те са започнали да приемат еврото, че ще стане 100%, всякакви неща, които не са се случили. 100% инфлация, ще се загубят спестяванията, ще се повишат цените. България има изключително нисък дълг, изключително добра макроекономическа стабилност. Ние сме валутен борд, т.е. Даже няма никакви съмнения, че левът е надценен. По-скоро може да има съмнение, че левът е подценен спрямо еврото. Тоест тези опасности, че влезем при различен курс. Днеска и Домбровски го каза. Много голяма вероятност, 90-100% дори ще се бъде при същия курс. Така че ползите от влизането в еврозоната са неизброими. Аз минуси не виждам. И не само и българския бизнес, и българските икономисти не виждат минуси. Тогава защо не стоите твърдо за еврото, а се влияете от настроението? Никой не. По-добре е да убедиме българския народ. Още повече ще се виждим по план. Юли месец ще се разглеждат кандидатурите на България, на Хърватска. Различно ще бъдат. Всяка държава се разглежда по-отделно, тогава, когато е готова. Знаете, че имаме действия, които се извършват по отношение на оценките на българските банки, които се извършват срок по никакъв начин. Не сме се отказали от това, ако ме питате. Но наистина, и това и препоръката на комисията и премиера го казва, трябва повече кръгли маси, повече разговори, повече разсейване на страховете на хората. Да ви... Повече работа по отношение на това, да се обясни точно какво означава, точно какво ще последва, да се комуникира добре страховете им. Разколебан ли е Западът, на когото ние толкова разчитахме, госпожо Захариева? Знаете ли, целият свят почти с малки изключения, или поне гражданите в, мога да кажа, целият свят се стремят към модела на Европейския съюз на Европа. Към нашата демокрация, към нашия ред, към нашите свободи. Обаче като че ли самите ние в Европа сме разколебани за бъдещето си, за това дали вървим в правилната посока. И на Мюнхен. То не е случайно тази иновативна дума, също това е измислена дума, westlessness, която е трудна за превод на български, или беззападност, или липсващия запад, или както и да я приведем, беше мотото на Мюнхенската конференция. Първо, демокрацията, върховенството на правото, правата на човека не са запазни само за запада. Това е много важно. И трябва и запада ясно да го осъзнае. Да, може да е бил модел, но те не са запазени само за нас. Второ, докато Запада се чуди в правилната посока ли е, добре ли ще ни е в бъдеще, всъщност други геополитически играчи всъщност решават конфликтните, изхода от конфликтите. Така че, т.е. няма вакуум. Все някой се намества там. Запада и демокрацията не е запазна марка на Запада. Западът трябва да бъде по-активен и ако не иска да бъде просто наблюдател, трябва наистина да действа бързо. Добре, благодаря ви за сега. Сега в студиото са известни коментатори, които са видели какво ли не. Професор Михаил Константинов, Андрей Райчев, здравейте. Добре, здравейте. Искам да започнем с една моментна снимка на тази седмица. Сряда, шествието с президента Радев, напрежение, размяна на реплики, днес публикацията в каталонския вестник Периодико. И въпросът е, има ли връзка и докъде ще доведе всичко това, господин Константинов? Сега, връзка има, но такива флуктуации са често срещани, когато се събират много събития, изглеждат като жили организирани, а те най-вероятно са случайно натрупани.
Факт е обаче, че в света нараства напрежение. Може вече да разсъждаваме за причините за това нещо. Между прочим, хората са с много лоши очаквания за бъдещето. Включително видни икономисти, защото това, което се случва, в никакъв случай не вещае нищо добро нито за световната финансова система, нито за световната икономика. Даже една от главните неприятности във връзка с епидемията в Китай е всъщност трайното прекъсване на връзките икономически и финансови с Китай. Това ще се случи. То се случва в момента. Да, а сега... Ние трябва да се научим да живеем без Китай. Но това не става толкова бързо. А тук при нас? Което става в момента, криза ли? Значи има криза, но не фундаментална. Защото аз не виждам причина за фундаментална криза. Господин Райчев, вие какво виждате? Аз виждам претопляне на манджата за жената на Борисов и претопляне на манджата за жената на Радев. Това е истинско безобразие. Това е истинско безобразие. Значи, расте напрежението между президент и премиер. Това по принцип не е добре. Достига стойности, които могат да счупат държавата. И във всеки случай, съжалявам, тук е външен министър, но тя не може да говори такива работи. И никой външен министър не може да говори такива работи. България върви в няколко отношения по много тънък лед. Ледът е тънък. Не казвам, че ще паднем. Но това не е дебел лед, по който може спокойно да ходим с брадва, да цепим и така нататък. Първо, еврото. Интеграцията на България в Европа не е завършил процес. Ние не сме член на Шенген и не сме член на еврозоната паричната. Това при определено стечение обстоятелства ни прави аутсайдери. България трябва да, ако трябва да плаща някаква огромна цена, трябва да я плати, за да станат тия две. Вместо това, тук поради малумия на някакви парламентаристи, апропо, които изплашиха населението с някакъв текст и това започна да се катаркаля, лева ще смени курса. Между другото, ако смени курса, той ще го смени обратно. Няма да го смени надолу, ще го смени нагоре. Но това е друг въпрос. Няма да го смени, нищо няма да се смени. Никъде не се е сменял до сега. Толкова страни са влезли. Това прерасна в някаква паническа история. Факт е, че повишението на цените е неизбежно. 5, 10, 15, Господ знае, пазара ще го определи това на 100. Но това е всичкото, което ще случи. За сметка на това ще получим постоянно членство, участие в... Ще получим за Централна банка, Европейската банка. Огромни предимства, огромни предимства. И най-вече при криза ние ще бъдем вътре. А не е възможно да бъдем свалени от автобуса. Което трябва да се обясни на българите така, както го казвам аз. И надявам се те да разберат, че безграйните предимства, които има от 7-ма година, 30% и половина ръст на икономиката, 2 милиарда годишно горница до 23-та ще текат. И тъна, и тъна, и тъна. Всичко това се дължи на нашето членство в Европа, което трябва да довършим. Сега при това положение те се разправят за кой каква жена има. Извинявайте. Добре. Това е първите наклет. Чакайте, има още два. Да. България успя с хиляди правди и неправди, това е заслуга лично на Борисов апропо, да докара гъста през Турция. Тоест да заобиколим историята с Украина и да излезем от този пъзъл, да станем разпределител, Балкани и така нататък. Тръбата не е построена до Сърбия. Още не е построена. Като потече газа, тогава, така може да си позволявам. До тогава, Съединените щати могат да секунда да го спрат. Просто с агресия. Както няколко пъти го спираха пред очите ни. Сега правителството не мога да кажа, те дойдоха го спряха, но това е факта. Ние трябва да пазим някаква изключително тънко равновесие Русия-Америка. Всички тия, мене ако питате, шпионски истории, арести и това, това са проамерикански демонстрации с цел да тази тръба да бъде достроена. Аз това виждам. И има трети много неприятен тънък лед, който не зависи от нас изобщо. Страшно залошават отношение между Русия и Турция. Страшно. Ердоган безочливо, който псуваше Тръмп, говореше какви ли не ужаси за него, отиде при него, обърна това, те се предвойнава в Сирия. Дай Боже, нищо такова да не стане, но това е най-честата война в Европа изобщо. Русия-Турция. Султан-император, като ги видиш прегърнати, трябва да прави сметка, че това почти сигурно в някакво време се сбият. Това винаги се е случвало. Най-често, 12 или забравих цифрата. А техните хора на наша територия? Не, ние сме просто... България е между Русия и Турция, за ваше сведение. Да. Ту едните, ту другите. И в тази обстановка нашите държавници се разправят за гаджета и такива работи, просто абсурдно. Добре. Прощайте, абсурдно е и това, и двамата трябва да го... Сега, аз не казвам, че един е предприял това, но се го използват. Аз съм сигурен, Костинов е прав. Това са
дребни играчи, които се опитват да върнат голяма каша. Но до двамата влиза тази игра. И те обязателно трябва да претърпят това. Добре, един ясен въпрос, професоре. Сбърка ли президентът или спечели от това шествие в сряда? Аз мисля, че той не е много щастлив от реакцията, която се получи след това. Аз, как да ви кажа, със задна дата мога да кажа, че по-скоро е грешка. Но никаква фатална грешка. Ние сме, за съжаление, виждали и друг път освиркване пред паметника на Апостола, което е изключително гнусна история. За съжаление, не е за първи път. Трябва много действително внимателно да работиме, когато сме близо до такава светиня, до такова наистина сакрално място за българите. Така че най-добре е да избягват от това нещо и от двете страни, защото виждате, че на фона на сериозни външни заплахи тук се дърляме за глупост. Господин Райчев, вие какво смятате по този въпрос? Спечели ли или загуби президента от тази работа шествие? Аз не мисля, че... Значи, на мен ми се струва, че Иванов и Борисов това са страшно издървени. И помислете, президентът не казва дума за еврото. Това е абсурдно. То е обязателно, това е огромен въпрос, национален. Той има целия си авторитет да каже: хора, спокойно не дейте. Борисов обаче не казва: добре, аз ще поема цялата отговорност, не ще го отложи, докато всички кажат. Между другото, има основание в неговата позиция. Но това не е естествено. Тук всички, наистина всички, от до, трябва да седнат и да разяснат на хората, това е важно. Толкова усилия полагаме, колко време вървим натам. Нищо такова. Вместо това се разправят и влизат на различни полусценарии, защото те не са сценарии. Един е решил да прави партия през президента. Аз съм дълбоко убеден, че той е умен човек и няма да направи тази глупост да си прави партия. Но може да направи. Някой го бута натам. Третият непрекъснато му казва: Борисов това, Борисов онова. На Борисов непрекъснато се фърлят. Това е идеална мътна вода за дребни риби. Ето те дребни риби в момента ни карат да вместо да правим големите неща, да се занимаваме с истински глупости. Защото така е тая наречена днес новина. Ние четохме 16-та година. Каква новина има тук? Някой е платил, някакъв сайт да напише статията. Повече от очевидно. Десислава Радева, новина. Тук разправи да импичмент говориха. Импичмент ще правят. По кой въпрос? Претоплена новина от преди 5 години. Всичко това е нищо. И пак да кажа, това са дребосъци. Аз познавам част от тях. Те са бездарници. Ще го кажа съвсем като лично мнение за тях, които просто никога не получават шанс, освен в такава вода. Добре. И тия трябва обязателно тия въшки да ги разкарат. Господин Константинов, т.е. вие съгласен ли сте, че голямата криза е другаде, а тук скандала захлупва? Това е очевидно. Обаче как... Това е очевидно за всички. Как ще се свърши каквато и да била работа, такава до изборите? Аз се опасявам от изборите. Аз се опасявам от едно такова нещо. Понякога, за съжаление, зловещи исторически събития са настъпвали поради такива грешки, малки, на лична основа. Действително, когато една ситуация е в крехко състояние, една система, малко и трябва да я гътнеш. И аз не съм сигурен дали световните събития в момента не зависят от някои личностни характеристики на лидерите. Например, директно виждаме един напълно неадекватен лидер на Германия. Аз съм външен министър също и мога да го кажа. Това, което става в Германия, е недопустимо. Там се изпуска изпод контрол ситуацията и отляво от дясно. Значи просто канцлерът трябва да се оттегли. Това да се изчаква края на мандата до година, това е смърт за Германия, което е страшно лошо за Европа, за света и за нас. Тя трябва да си отиде просто, колкото се може по-рано. Не че някой ще ме послуша мене, но то е очевидно. Амбициите на Макрон също малко са по-големи, отколкото би трябвало да бъдат. И в момента всеки там е куче, влаче, дире няма. Не може така. Освен това, рязко падна действително доверието в Путин в Русия, което не е силно отразни. Той не е много сигурен как ще стигне до 2024 година. Аз вие знаете, че изход от такива работи е една малка война. А тук... Но войната няма да бъде малка. А тук... Това трябва да го знаят всички. А тук двама генерали и искате да кажете тяхната суета или, или грешките на суета, хората около тях. Тук не искам, не искам да звуча сексистки, но е добре дамите да се дръпнат за заден план в този момент. Знам, че звучи така не съвсем коректно, но това е положението. Сега, ще поговорим малко за приватизацията. Обаче първо Катя Тодорова за 30 годишнината на един вестник, който го няма, и за илюзиите на прехода. Имахме един учител по математика. Понякога в час влизаше с вестник Демокрация. Оставяше ни с по едно квадратно уравнение, а той четеше новините. Понякога на глас.
Така неволно чувахме реплики като пребоядисан комунист, доносник, стачка. Дано да е жив и здрав. Беше от онези, които вярваха в демокрацията. И се редеше всяка сутрин на опашка за своя вестник. Вестник, който вече е история. И за мен това е един много, много романтичен период. Много, период с много ентусиазъм. Работехме с един екип, в който бяха единомишленици, в които имахме усещането за мисия, че с работата си допринасяме за случващото се, за демократичните промени в България. И затова този период е един от най-смислените и най-хубавите в професионалния ми живот. Невенко Панданова е един от последните главни редактори на вестник Демокрация. В годините на политически бури, икономическа криза, навлизането на чужди вестникарски групировки. Време, в което демократите все повече се разделят. Парите на държавна сигурност раждат новите богаташи. Романтиката отстъпва място на разочарованията. По-нататък имахме и други проблеми с някои от лидерите в СДС. Казвам някои, не всички, просто които не виждаха добре своя образ в огледалото на вестник Демокрация и започнаха интриги, битки срещу ръководството на вестника. И това лека по лека уби ентусиазма ни и желанието да работим така, както работехме в самото начало. 2000-та година, когато влязохме в конфликт с... Той беше принципен конфликт с ръководството на СДС. Се научих, че по-добре човек да си устоява позициите. Никой не е забогатял от журналистика, с изключение на Опра Уинфри и двама-трима други. Но е добре човек, като работи тази професия, да може да си стои на краката и да гледа другите хора в очите. Георги Даскалов също е един от последните мохикани на вестник Демокрация. Минал е през различни периоди. Също страдах от манията, че класно отида на работа, вестника няма да излезе, но това за една-две години ми мина и видях, че вестника си излиза и без мен. Въпросът е, че той трябва да бъде направен, екипа трябва да бъде направен така, че да си работи при всякакви условия. Вестник Демокрация е закрит през 2002 заради дългове. Времената са се променили. Вече няма опашки за вестници. Няма го ентусиазма, с който е отпечатан първият брой, когато главен редактор е Йордан Василев. През изданието в годините преминават хора с различни биографии и таланти. Едни стават част от политиката, други остават в журналистиката. Или времето ги разпилява. Много беше различна журналистиката, между другото. И лично на мен ми липсва точно тази по-бавна журналистика, в която хората дълго се подготвят за даден материал, в който отиват и се срещат очи с очи с събеседника си. От първа ръка получават информацията. И процесът беше малко по-бавен, но много по-достоверен и много по-истински. В някои случаи вестника беше в много по-добра кондиция, отколкото партията. И повечето неща, които са се случвали в СДС през годините, са минавали през вестник. Години, в които всичко изглежда като за първи път. Невенко Панданова си спомни как на времето устояли на натиска и пуснали разследването на журналиста Христо Христов за убийството на Андрей Луканов. Властта се опитала да го спре с аргумента, че ще попречат наследствието. Дойдоха 4 момчета, 5 барети, много страшни, и седнаха и четаха разследването. И само през цялото време виках: ох, ох, ох. Я си викам, какво става, защо? И те казват: ами всичко е много вярно, всичко е точно така, както е разследването. В крайна сметка махнаха 2-3 много дребни нещица, от които материала въобще не се промени и си излезе така, както беше написано. Имат хиляди спомени. На някои се усмихват, от други им горчи. Днес Невенко Панданова се е върнала към вестникарството като част от екипа на България днес. Георги Даскалов работи в сайта на Българското национално радио. Аз нямам разочарование, защото винаги съм искал да работя това, което работи. Много битки загубиха журналистите. Те, основната цел на журналистиката и основната мисия, една от основните мисии, да бъде коректив на властта.
журналистиката някак си лека по лека се отказва да бъде коректив на властта. Тя като че ли стана приятел на властта. Може би това пак има икономически причини, за да може да оцелее. Но това е една от най-важните битки, които загуби. Икономическите проблеми са много страшни пред пресата. Има монополи. Примерно монопол в разпространението на вестници. Чрез този монопол се влияе много и върху тиражите, и върху финансовите потоци към вестниците. И чрез този монопол се упражнява много силно влияние върху пресата в България. Медиите са образ на света, в който живеем, на живота, който живеем. Нито в живота, който живеем, нито в медиите има абсолютна свобода. Ние трябва да се съобразяваме с ред други неща. Въпросът е да казваме максимално количество истина, колкото и това да звучи, нали, такова едно като клише и второ като някакъв абсурд, защото истината или е истина или не е. Но колкото повече истина успяваме, колкото да кажем и колкото повече правдиво успяваме да пресъздадем това, което ние сме видели, ние мислим, толкова повече хората не вярват. А доверието е основният капитал на медиите. Чалгата навлезе и в политиката ни, чалгата навлезе навсякъде. Тя деморализира някакси обществото ни. И лека по лека вестниците започнаха да се променят. Не само вестниците, голяма част от медиите и телевизиите започнаха да се нагажат на тези най-ниски вкусове и нещата много силно се обезцениха. Ако няма доверие, вестниците затова се сринаха. За съжаление и телевизиите вървят по същия път. Те вече не се съобразяваха със своите читатели, със своите зрители, а се съобразявах с някакви други пари, които идват по други канали. И тогава вече цялото съдържание отива в канала. И тогава хората престават да ти вярват. Не искат да работят в медии бухалки. Предпочитат самоиронията пред цинизма. През редакциите им са минали много стажанти. Учили са ги на много неща. Самите те продължават да се учат. На тях винаги им казвам следното. Научете хубаво правописа. Ако не може да кажете истината, не лъжете. Ако нещо може да се каже кратко, не го съобщавайте дълго. Трябва да имате позиция и тя да е ясна. Защото един вестник се прави от хора, не да. Само с пари, нали? Да. Хората са много важни. История, от която е останал символът, а са разпилени хората. 30-годишна история за времето, което не винаги е наше. Професор Константинов, вие също сте част от тази история. Говоря не само от вестника и от първите години на демокрациите. Между другото, повечето тук сме част от тази история. Въпросът ми е за приватизацията. Нали помните как звучеше тази дума магически в началото? Как стана мръсна е въпроса. Аз първо мога да кажа за себе си, че за голям мой късмет тотално не се умешах в тази работа. Да. Даже не разбрах да има ли съм или съм нямал бонове. Така че нищо не съм приватизирал. Но за демокрация си спомням с много добри чувства, защото този вестник публикува първите ни три статии с господин Николай Вълчанов на тема фантомите, които според нас тогава решиха изборите за Велико народно събрание. И тогава се повдигна въпроса за промяна в изборната система, за ново качество на изборните процеси и на техническата обработка. 91-ва година, между прочим, когато излезе тази серия статии, беше взето първото решение за това как да се обработват протоколите и резултатите. То до момента е в сила. Няма такава система като българската изборна. Тя е най-добрата в света. Това го казвам без грам ирония. Наистина ли? Абсолютно. Добре, да се върнем на приватизацията. Вие смятате ли, че тя може да бъде изцяло ревизирана? О, не, разбира се. Но ако искат наистина да постигнат някакъв обществен ефект, не да занимават с всичките 9000 сделки, доколкото знам, а с 3-4 най-големи. Андрей Райчев? Това ще стане. Така ли? Това ще стане. Има наистина нетърпимо скандални сделки, които вероятно ще атакуват. Като цяло приватизация не може да бъде върната по много причини, главно защото не искаме да рухне държавата. Ако започне разправия и се окаже, че приватизационната сделка се обявява за нищожна, всички последици стават нищожни, това означава, че инвеститори... Изобщо ще стане една атмосфера, която абсолютно изключва развитие. Ще стане нещо като връщане в началото на прехода.
Само че в началото на прехода поне всичко беше държавно или ниче, или как да го кажа, с някои дребни детайли, а сега всичко оплетено като свински черва и това не може да бъде пиднато назад. Въпросът е как българите чуват това, което прави Иван Гешев? Като справедливо. Абсолютно със сигурност. Това е справедливо, те просто не вярват, че ще го прави. Те не се съмняват, че това като говори е правилно. Ако той прави това като говори, те ще гледат половин година, една година, две години. Ако той прави което говори, това ще стане най-популярен човек в страната. Защото те мислят точно това, което той говори, буквално. Ето тези градове откраднаха всичко. И това е вярно, разбирате ли, сега един професор няма да го каже с тия думи. Но това обединява от буклуджията до професора като мнение на хората. Ние много пъти сме задавали този въпрос. Това се смята за крайно нечестно, за отвратителна работа. И между другото, това не е защото те знаят някакви, имат факти или нещо. Те знаят крайния резултат. Крайния резултат, максималното разстояние в това общество беше 50 000 лева. В нашото, българското. Значи кола, вила, апартамент, максималната възможна собственост. Просто съберете парите, 50 ще видите. Имаше слухове, че някой имал 100 000 лева, но той е един, примерно, еди кой си писател. И това беше някакъв скандал страшен. 50 000 лева разстояние. А сега колко е? 10 милиона, 20, четем за 200. Вие разбирате ли, тук става дума за превръщане на едно много равно общество, което се е разбунтувало, защото се чувства неравно. Да. Вникнете в този детайл, той е много важен. Те критикуваха Тодор Живков, нещото е ляв, защото е десен. Те казаха, ти имаш Мерцедес, Ланкулу и привилегии. Тоест, те искаха още по-голямо равенство. Гласуваха за това, съобщиха им фамозния тезис, че приватизация ще доведе до това, ще стане частно и честно. И стана това, което виждате. Няма никакъв начин тези няколко милиона души, 6 да речем, които нещо помнят по въпроса, да смятат, че това не е отвратително. Добре, фигурата на Иван Гешев. Как той се вписва в момента в цялостната българска, как да кажа, цялостния български фон в момента? Той се вписа много добре. Сега аз не знам тук социолозите да го мерят с стандартните критерии за рейтинг и така нататък. Но той вероятно е повел рейтинга. Не. Просто всичко това е един месец. Да. Общественото мнение не е толкова бързо реагиращо. Така че ние ще може да отговорим на това, като питаме. След няколко месеца, да, така е. През юни някъде ще се види вече къде се докарал, но върви нагоре. Не напразно, вече се говори, че България се управлява от триумвират. Защото до сега бяха силните хора, бяха двама мъже на върха, сега са трима мъже. Между прочим, досегашните двама много трябва да се съобразяват с третия. Това добре ли или лошо? Мен ли питате? Да. Ами те първо се опитаха да се избутят, значи като са трима. Нали знаете, на покер има едно чудно правило. Ако на 15-та минута не знаеш кой е бълъка, значи си ти. Да. Тук е така. Значи, всеки от тях е заинтересован от тия трима. Те безспорно са фактори и самостоятелно. Президента, премиера, двамата генерали и Гешев. И прокурор. Да. Интересно, че към това има още две дами, но не фиксирам Гошев Захарева. Те са червени. Корнелия и Майя. Но да оставим тази шега. Разбира се, най-изгодното за единия, другите двама да се скарват. И ако помните, Борисов започна да, понеже прескочих искри между Гешев и Радев, и той почна така много-много да мълчи, надявайки се на това продължение, нещо не се случи. Сега напрежението между Радев и Борисов много се изостро. Тук е много важно да не потъне, кой каза преди малко, в лична дрязга. Това не трябва да се превръща в лична дрязга. Има голяма разлика между двамата, Радев и Борисов, и Гешев от друга страна, тя е по-коленческа. Това е страшно важно да се разбира. Гешев не е участник в вестник Демокрация, да го кажа така, защото да. Преди малко гледахме. Те три, нито е Ченге, нито не е Ченге, просто никакъв не е по отношение на ДС. Никакъв не може да бъде по отношение червено-синьо. Да, някакви родители има, но това не е решаващо. Всички останали са вътре в тази история. В този смисъл, не защото той има огромна перспектива, защото той, ако направи някоя груба грешка, ще загине толкова точно колко бързо, колкото възникна. Нали? Въобще не казвам кога, но в този смисъл ние виждаме новото поколение. Ние виждаме играч от новото поколение с език от ново поколение. Тоест, малко прилича на ранния Борисов. Ако между другото Гешев успее да удари битовата престъпност, която е нетърпима в България, наистина нетърпима. Тя е нетърпима и за тия, които гледат отстрани. Да не говорим за хората по места.
Значи, ако тези успеят да узъпти тези изроди, които тормозят българския народ, а той е започнал да го прави, това ще бъде просто неоценим подарък за България. Въпросът е, вие като математик много добре знаете, че триъгълника е така стабилна фигура. Двама души са конфликт. Обаче триъгълника парадоксално е доста стабилна фигура. Това е... Тоест, ако се карат трима, винаги има баланс, не е ли така? Вижте, това вече ефектът е пространствен. Три точки в общо положение определят равнина. Докато две точки определят право, около която може да се въртите. Тя става ос. Три точки забиват равнината, ако са въпросното общо положение. Така че тази аналогия съвсем не е лишена от смисъл. Добре, сега. Малко да се върнем на края на площада при Левски. Нашия колега Андрей Захариев беше там в доста необичайна роля. Сега ще го видим. Добър вечер. Добър вечер. Какво пеете тук? Това е едно песнопение, което е възслава на Богородица, на Божията майка. И всъщност причината да го изпълняваме точно в този момент на паметника е двойнствена, така да кажа, но не дуалистична, не амбивалентна, просто са две основанията. Едното е свързано с това, че в този момент Висшето ни духовенство и предстоятелят на Българската църква, патриарх Неофит, влизат на площада и това е едно поздравление към Висшия клир, към българското духовенство. Но от друга страна и сведенията, с които се разполага, съгласно които самият Иеродиакон Игнатий Левски е обичал много точно това песнопение по някои сведения. Или поне самият този каноничен текст, достойно е, с който отново повтаряме възхвала на Божията майка и обращение към нея, е бил сред любимите му от съкровищницата, колкото и клиширно звучи на духовната ни поезия. Аз съм чувал за тропара на Свети Йоан Рилски. Да, вижте, тук спокойно можем да спекулираме. Не може един човек, който е тръгнал... Той е пел прекрасно. И е бил Иеродиакон. Да, пел прекрасно. Дори аз знам някои от храмовете, в които е засвидетелствано, че е пял. Ако не се лъжа, един такъв е Свети Николай Чудотворец или Свети Никола в Търново, с архитект Холиофичето, също така и в Карлово, в една от църквите, със сигурност е засвидетелствано, че е пял. Така че ние можем спокойно да спекулираме. Не може небесният ходатай, както се казва, за скрилника, защитника, молещия се пред Бога за българския народ да не е бил лице светия, който да е бил пътеводна светлина за апостола. Вие замислили ли сте се какво общото между Левски и Свети Йоан Рилски? Замислил съм се, но много внимавам и ще ви кажа, като трябва да призная, че вероисповедно аз съм православен християнин и разбира се внимавам с култа към един човек, различен от богочовека, да. Исус Христос, който и Бог. И човек. Така че единият в крайна сметка човек отделил се от света. Говоря за първия. Онзи срещналият цар Петър, когато го е съветвал да бъде мирен и справедлив владетел. Поне доколкото знаем. А другите останал в света, но вие веднага може да направите аналогията за монашество в света. Да. Да останеш монах в света. Тук има за мен паралел. Знаете ли, аз винаги съм се замислил и съм виждал и в двамата такава идеална морална чистота, толкова идеална, че чак човек се чуди. Защо я няма при нас видима? Как да ви кажа, ние винаги така беше и на този 19 февруари, така и ще бъде. И аз тук ще поговоря малко за символно-знаковата или репрезентативната част, която понякога в прагматичното ни мислене бива подценявана. Тя е много важна, в крайна сметка, за едно общество. Да кажа нация, но дори ще кажа нарочно даже социум, общество, за да избегна съвсем нормалните етимологически от латински на нациус, народност. Нали? Говорим за българското общество. Символно-репрезентативното е много важно. И затова той се и поддържа на 19 февруари с тази ритуалност. Сега ще отговоря вече на въпроса ми, малко направих един завой. И не бива да бъде подценявано. Именно затова някои жестове, и ако ми дадете да кажа и аз като коментатор какво мисля, никак не подхождат. Не само свирканията, усвиркванията, но и някои елементи от речите. Визирам президента, честно казано. Но да се върна сега на въпросът ви. Тази символно-репрезентативна страна е важна и нашето желание, което е естествено да се приближим до Левски, да го направим по-интимен, да го живяваме по-интимно, по-близко, да даже и да го критически обглеждаме, разумагьосвайки го, са всъщност критически незрели и наивни намерения. Защото той е хоризонт.
Той е замислен като символен хоризонт на българската нация и да, изследователите и изследвачите да го изследват. Писателите могат да проникват чрез художествената фикция в това бил ли идеален. Ами убитото момче, ратаят, всички те знаем за какво става и периодично някой така посяга да десекрализира, може би справо. Но Левски като образ, да, икона, но без да бъде почитан непременно иконично, но като образ, като символ, той е хоризонт. Проект без завършен. Ако бъде завършен, няма да се сравняваме всеки път с него и да се питаме защо ние сякаш не отговаряме на идеала. Може би го... А имаме нужда от това. А може би го харесваме, защото не сме като него. И знаем, че не сме като него. Може и така да. Аз ще кажа, позволявал съм си в свои сати и като комунист на портал Култура да го пиша неведнъж. За мен той е един проект, който трябва да остане с отворен край. Или именно една такава хоризонтна плоскост трябва да има. И затова тук, мисля, ако разрешите, професор да. Константинов отбеляза, после и други, мисля, останалите се присъединиха, поне Андрей Райчев спомена. Много неподходящи са тези освирквания, тези... Дори да не употребяваме думата сакралност, айде дори да разтоварим от сакралността. Това е едно място, на което излизат политиците да говорят за единение и за нашето общо дразновение като народ и нация, а след това чуваме двете агитки, как се освиркват и едно шествие, което не му е място там. Въпросът е сега, вие на времето участвахте в едно предаване, в което трябваше да обясните на едно дете какво е Левски. Това е доста трудно, нали? Може би бях улеснен от това, че беше собствения ми син. Наистина, така стана по идеята на сценаристите на в сутрешния блок, всъщност и режисьора, това бяха Албена Колчакова и Спас Йосеф, наши колеги. Те бяха дошли до тази идея, че бащата разказва на сина си. И наистина, то не беше лесно, той беше и в такава в крехка възраст, в която обясненията трябваше да бъдат съобразени, но пък естествено предимството на тази възраст е, че задават точни, откровени, неподправени въпроси и нямаше нужда ние да подправяме сценарно. А дори припомнете ви вашия най-силен аргумент, че съм го забравил. Какво е Левски на едно дете, обяснено? Ах, от тогава точно, ако трябва, може би ми изневери паметта, но аз мисля, че... Да, действително, каквото и да кажем, колкото и да спекулираме около това понятие или да се опитваме да го обговаряме, идеал е това. Няма как. И няма що да се страхуваме, че било идеализиран образът на Левски. Мисля, такъв ще е. Какъв е? Какъв проблем имаме с това как честваме героите си? Имаме ли такъв проблем? Ами ето аз ви казах, за мен беше голямо разочарование в сряда да чуя, че още по време на речта на Йорданка Фандъкова, кметът на София, започнаха освиркванията. По принцип искам да кажа. По принцип, смятате ли, че по принцип имаме добра традиция да честваме героите си така? Имаме добра традиция. Появи се съвсем нормално в едно отворено общество, каквото е българското, свободно общество. И може би този триумвират, той даже може би простите професор Костинов, не е триумвират, защото те са малко на три страни, не са заедно, не са в съгласи непременно, но пък това може да символизира реалното разделение на властите в България. Ето имаме трима силни на трите. Власт преборва. Да, три власти, три власти. Или може би генерал възпира. Добре, генерал, малко се изшегува. Възпира, това добре ли? Малко се пошегува, но наистина, защо се подценяваме? Има България върховенство на закона, министър Захарева започна с това, има свободни избори. И тук наистина ще си позволя. Много бях приятно изненадан, че когато президентът Румен Радев излезе, призова за спокойствие и мълчание и за отложване на страстите, да няма освирквания, но след това някакси в речта му аз установих от нея, че живее в деспотично тиранична страна. Противно на завета на Левски. А аз не знам как така съм пропуснал, че си мисля, че живее в свободно общество. Искам да накрая да завършим с това. В такива моменти какво можем да променим? Хайде, ритуала не можем. Но какво можем да променим в вглеждането си към такива хора? Това е въпрос към всички. Може ли за да си завършим и с това? Извинете, госпожо, за ваше разрешение. Ами като говорим в речите си за единение, колкото и това, разбира се, да е едно пожелание, което в свободното общество не трябва да се прекалява с него. Всички сме различни. Различието, разбира се, това е двигателя. Но като на този ден, 19-ти, говорим за единение, айде после във втората част на речите ни да не влиза разединението. Андрей Райчев. Вижте, Левски е... Ние не се занимаваме с човека Лев, Васил Кунчев. Ние се занимаваме с Левски от пантеона. Всяка нация има пантеон. Пантеона не е измислетина на властите. Пантеон е начинът да станеш от етнос нация. Ще го обясна. Значи етносът е зададен с това, че дядо ни е общ. Има някакъв човек, конкретен, Авраам, да речем, който родил Исаак и така нататък. И това са евреи. Но нацията ние няма общ дядо. И затова, за да стандартизира историята, да станем заедно, се прави пантеон. Дядо ни е Левски. Затова това е неприкасаемо.
абсолютно независимо дали убил някого или не убил, няма значение. Те не се пипат. Затова, например, герой, който е близък до тях, Стамбулов, той не е в пантеона. Няма как да го сложиш в пантеона. Прекалено много конкретни неща се знае за лицето Стефан Стамбулов. Един го обича, други го мразят. Тук трябва всички да го обичат. И не в смисъл, че сме идиотите, които не знаем, че човек има недостатъци, че той не е Бог. Това е свято, в смисъл, че това е нашия общ дядо. Разваляме това, разваляме нашата заедност. Тоест, ние трябва много да внимаваме. Това е символ на нашето заедно. Но във всички кризи на България става война за Левски и Ботев. Например, Ботев е анархист, комунист. Той е крайно ляв човек. Въпреки това и десни се опитват да го вземат по време на кризи. И обратно. Левски е човек на иерархията. Той е така строител на държава, на иерархия, доста деспотичен. Но левите се опитват да го вземат. Тоест, води се нещо като война за пантеона, което не е хубаво. Пантеона трябва да бъде извън всякаква война. Господин Константинов. Както знаете, има един грях, наречен горделивост, който не е от 7-те смъртни греха, но основата на тия грехове. Обратното на това е смирението. Аз мисля, че пред икони като Левски трябва поне да се смирим. Госпожо Захариева. Аз съм много съгласна с Андрей Захариев. И все, което и Андрей Речев каза, имаме недостижим национален идеал. И той не трябва да е ляв и десен. И той трябва да се остане такъв. Благодаря ви. Благодаря ви, дами и господа. Завършваме с една тънка, почти недоловима граница, където изкуството и технологиите срещат политиката и скандала. Британският поп-арт художник Филип Колбер за битката между светлите и тъмните сили днес. Изкуство и реклама, послание и провокация. Така през 60-те се ражда поп-артът. А днес британецът Колбер го възражда с нова сила. За мен изкуството е свободата за всеки да изрази себе си. И той открил свободата. Учил философия в Сейнт Андрюс с принц Уилям. После намерил своето второ аз в изкуството и фантазията. Превърнал се в омар. По-точно в свръхомар. Защо точно омар? Защото е сложен, странен и скъп ли? Омарът има невероятна история. Толкова бил евтин, че с него хранили затворници. После се префърцунил и станал еталон за лукс. За мен е символ. Аз вярвам в общуването на достъпен език. Ако бях поет, щях да използвам прости думи. Ям, умирам, спя. Силни значения, близо до хората. Динамит от музикални тонове. В моите картини има марки, домакински предмети, прочути образи от историята на изкуството. А омарът е символ на сюрреализма. Вдъхновявал е Салвадор Дали. През 17 и 18 век холандската школа често показва, заедно с мрачните сцени, някой ярко червен омар. Много ми харесва този извънземен сюрреализъм. Затова и станах герой от комикс. Омар. Така ме знаят. Така живея. Красотата на изкуството е в шанса всичко да бъде възможно. Тоест, вашето второ аз прилича на виртуална реалност. Да, така е. Но виртуалните технологии могат да ни попречат да различим реалния от измисления свят. Това не е ли опасно? Зависи. Ако е за поробване на обществото, да. Но за мен е важна ролята на твореца да размива очертанията. Днес често попадаме за решетките на сериозността. Това е най-опасното. Да станеш затворник на рамката. Изкуството хвърля мост между реалност и фантазия и показва, че има една зона, в която можеш да промениш всичко, даже реалността. Преди половин век поп-артът иронизираше консуматорската култура. Сега не се ли е примирил с нея? Днес разглеждаме поп-арта като мода от 60-те. Това е заблуда. Поп-арта е философско отражение на нашата култура и нейните механизми, а те не са изчезнали. Ако през 60-те беше поп, днес е хипер-поп. Замислете се колко образи консумираме. Така променяме стойността им. Малкото количество дава стойност. А днес образите са масово производство.
Това ли имате предвид под залезът на кумирите? Да, точно. Много неща залязват. Дори информацията, с фалшивите новини, интернет, популизма, поляризацията, залязват доброто и злото. Разбирате, цитатът е от Фридрих Ницше. На 16 той промени живота ми, когато прочетох за свръхчовека. Но аз съм доста по-умерен. Моят свръхчовек е по-мил образ от Великия войн. Просто си е свръхомар. Значи вашия бог е още жив? Да, свръхомарът е жив. Как се отнасяте с технологиите, бълващи образи? Иронизирате ли ги? Борите ли се с тях? Или ги използвате? Използвам ги. Истината обичайно е сложна. А да отрежем категорично между да и не, между правилно и грешно, е направо опасно. Използвам метафорите на великата битка между добрите и злите сили. Ето, интернет донесе утопични идеи за свободен достъп до информация. Използвам интернет за платформа, за споделяне, за връзка с публиката. Навремето щях да разчитам на телевизии и иерархии, които можеха и да ми попречат да стигна до хората. Но интернет има и тъмна страна. Там разни ботове и прочие унищожават свободата. Затова не казвам, това е лошо, точка. Битката е сложна, както винаги е било. Утопия и антиутопия за. Да, винаги. Константа. И кое ще победи накрая? Големите корпорации държат властта. Но творците могат да стигнат до хората, да правят промяна. В прекрасна бронзова леярна близо до София чух нещо невероятно. Борбата да правиш изкуство крепи света. Но ако сме преситени с образи, какъв е шансът на твореца? Да бъде по-радикален, по-интересен, по-краен или по-политизиран? Да, политизирането на изкуството е проблем, но мен ме вдъхновяват политически творци. Джон Хартфилд прави страхотни политически фотомонтажи и критикува възхода на нацистите. Невероятен. Правил е и монтаж на българина Георги Димитров с Гьоринг. Да, изкуството трябва да предизвиква, иначе се превръща в декоративна стока. Но аз не съм за очевидна политизация, не да вееш знамена. Това прави посланието евтино. Истината е да изобразиш системата и хората да се замислят за реалността в дълбочина. Поп-арт плюс сюрреализъм. Омари пържени яйца. Бейкън и Ницше. Тъмни и светли сили. Това показва Колбер в галерия Структура. Разказва как попаднал в хотел Венеция в Макао, Лас-Вегаса на Китай. И се замислил за днешната култура, където кич и високо изкуство се смесват във фантазия без граници. Аз съм продукт на пошторелия ни от продукти свят. Но още държа знамето на оптимизма високо. И въпреки тъмните сили, днес всеки може да постигне всичко. Изкуството ни показва, че можем да контролираме съдбата и идентичността си. Ето това е неговата мощ. Можем всичко, това беше посланието. Аз бих добавил стига да искаме. С това днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.